Властта на Второто българско царство е била съсредоточена на хълма Царевец, където владетелите издигат мощна крепост. В днешния си вид Царевец съществува благодарение на реставрацията, започнала през 1930 година и продължила 51 години до 1981 година, когато е завършена в чест на 1300 години от създаването на българската държава. Крепостта Царевец е имала 3 входа. Главният вход се намира в най-западната част на хълма. Така наречената Малка порта е била разположена в северо-западната крепостна стена. А в югоизточната част на крепостта се е влизало през Френк-Хисарската порта. В централната част на Царевец е разположен дворцовият комплекс, който представлява сбор от постройки, обградени от вътрешна стена, каменна стена, 2 бойни кули и 2 входа от север и юг. Хълмът Царевец е доминиран от Патриаршията, една от малкото напълно реставрирани сгради в днешно време. Царевец е свидетел както на възхода на държавата по време на първите асеневци, така и на нейния опадък в края на 14 век и завладяването й от османците. Благодарим ви за тази визита. До нови срещи!